Защо си го турила това пред отзад? А? Това сега не ти ли е отзад какво е? Това ли? Да. Еми това ми е модела на блузата, така отзад си седи. А така ли гърбо да е гол? Гърбо да е гол. Даже блуза имам сега, иначе без блуза отдолу. Иначе си по-потни там, отдолу това отзад. И с баба ми, ти снимаш ли? С баба ми съм тук. Баба на колко години си? 90. Без 2 месеца. Да, пие кафе. И приготвила се за баница. Идвам, имаме среща в 10 часа. В 10 без 5 тя вече е сложила тия неща. И аз викам, защо ги сложи, нали? Трябва да ме чакаш. Тя вика, не мога да те чакам, трябва да втаса маята. И ето тук е разбила мая. Ама кажи сега за тая мая. Жива мая. Жива мая. А това се казва жива мая. И сега тук е разбила и какво? Разбила съм я с... Ти ще я разбила. Разбила си я с една лъжица захар, една лъжица брашно. Една лъжица разбила сте хубаво маята, заедно с водичката. Казахте около половин... Една чаша. Чайна чаша. Значи слагаме едно купче мая, жива мая, с една такава чаша мая, вода, плюс колко захар. И разбиваш хубаво маята с водата и след това слагаш маята, след това слагаш захар, една лъжица. Една лъжица захар. Ступена ето я. И една лъжица брашно. И една лъжица брашно. И чакаме да втаса. Колко време се чака да втаса? Еми ето колко време. Аз се съм засичала. Половин час. 15 минути. Е готова. Половин час най-много. Най-много половин час чакаш да втаса. Да втаса е хубаво да си бухне и да ти стане после питката хубаво. Добре, и тук сме подготвили брашното. Брашното от сено. Готова ли ни е маята? Да, вече е готова. Почваш да месиш. Ама какво гледаш тук? Че балончета има. Щом така, виж, е подигнало като капаче, като клопаче, така виж. От самия съд е откроено вече. Виж? Да. Виждаш ли? И има балончета, е тук. Да, почва балоните, ето. Значи е втасала вече, добре. Да ти го говори. Значи първо да си вържа косата. Косата ще си вържеш ли? Може баница да правиш с развета коса. Добре, слушам. Не си слушаш. Нека и ти един път да послушаш. Направи тук сега кладенец. Тук какво сега? Така кладенец прави. Така, направи кладенец. Значи тук имаме мая, която вече е втасала. Едно по едно, не бързай. Добре. И то баница се не прави само с един пръст. С един пръст. С един пръст? Значи баница се прави с повече пръсти. Така ще вземеш сол да сложиш. Сложи, айде ти сол. Вземи я солта. Дай. Значи колко сол? Ето толкова. Слагаш тази сол и я стига сол. В центъра. До средата сипи, няма нужда да я стееш. Така. Солта приключихме. Така. Сега сипи млекото. Значи имаме колко е брашното? Брашното е един литър, едно кило бе, един пакет. Един пакет брашно, нали видяхте колко сол, тук маята си втасва. Около половин час. Маята, сипвай сега маята. Така директно сипвам? Да, директно ще я сипеш. Оп. Сипи. Ето маята вече е втасала. Ето това е мая, втасала мая. Жива мая. Да. Това е питка за ядене, не е постна. Не е коледна. За пътни вечер ще направим една маненка. За коледната ще е. За пътни вечер, за вечерта, за до вечера. Тая ще бъде... Слагай това умивката. Добре. Значи тук имаме брашно. Слагай сега млекото. Къде го слагаш? Тук върху маята. А майка ми не снима и се смее. Не е смешно. Трябва да се науча. Така. Айде на бутилка. Аз съм още чирак, ама ще виж как ще стана професионалист. Не се смей. Сега 2 яйца тук. Така. Тук... Така, слагай 2 яйца. Айде. Там ги слагате обоку. И може и тук, ай. Къде така е?
Шеф баба Гинче. Така, сега ще бъркаш ли? Ще бъркам. Чакам Айде да сега. кажеш сега какво трябва да бъркам. А не с два пръста. Не с два пръста. С цялата. Цялата шепа бъркаш и брашно слагаш. Така. И събираш брашното тук от края. Така, лечка по лечка. Така. И го объркваш. И от двете страни. Хубаво го объркваш. Стига сега толкова. Дай от тук малко. И сега бъркаш тук. Тук как? Така и почваш така. Така. Бъркай. Да размешаш яйцата навсекъде в млекото, маята. Тук има жълтък, всичко. Още да взимам ли от брашно? Бъркай всичко така наоколо. И ми меси, ама то... Не може, то аз ти казах, че не е лесно. Не е лесна тази работа. Тя е лесна само на маса, като се недеш. Сега хубаво меси, без да взимаш брашно. Сега какво? Без да взимам брашно. Без да взимаш повече брашно. Умесвай го това. Нали искаш да месиш? Искам, трябва да се науча то. Крайно време е да месиш. Крайно време беше. Така, виж, аз добре го правя. Правиш го екстра. Така, нали? Да, така и... Да взимам ли още брашно или не? И ще взимаш откъде то няма. Тук отстрани има малко. А сега тия ръце какво ще ги правим? Да ги изчегъртам ли? Чека да те не срежем, па не можеш да довършиш. Няма сега друго е баба да те изчегърта. Искам да видя как ти го месиш, дали има нещо, дето трябва да чалам. Точно така, да видиш как ще го завъртим. След ще му се завърти. Това, между другото, е много важно. Виж, да знаеш как да си изчегърташ брашното с още брашно. Виж, още брашно, като сложиш и то пада. Да, виж как ми се изчисти. Да видим баба ми как точно ще завърти. Това каза, че ще го завърти, че свет щяло да му се извие. Айде, бабо, дай сега да видим. Ай, малко вода. Защото е много гъсто. Стой сега да видим тук. Значи, слагаме... Ма казвай какво правиш, да знаем. Слагаме малко вода, защото... Когато ти е гъсто, така се слага да се разреди малко. Ако много гъсто сме го направили, малко го разреждаме с вода. Колко време я месиш така? Колко време трябва да се меси? Доде се умеси. Сега виж всичко какво е на гранулки. Трябва да стане еластично. Значи за умесена се счита като стане еластично. Така трябва да се меси по-нависоко, но малко сме го загъстили, затова да го разработиме малко. Да го разработиме, ама кажи какво сега точно. Значи бъркаш си, така месиш, докато стане по-еластично. Да. Още вода малко сипваме. Виж, почна да става на конци. Това е целта. Тогава става баницата хубава и питка и всичко. Трябва много умесване. Какво да каже? Аз съм тук. Чирак. Да меса ли аз? Тя сега гледа, за да знае кога прави, какво трябва да го прави. Като види как трудно се прави. Ема всеки човек се учи. Види как го правиш, си купи машина за месене. Имам тестомесачка, ако искате да стане. Не, друго си е. Това знаеш колко енергия попива ти като го правиш. Виж сега как хубаво става вече. Виж как се умесва, ето.
Даже аз бих пуснала Това е някаква дигането музичка. нагоре. Да има... Така го машината меси. Тя, нали го... Я ми дигни малко то ръка нагоре. Не. Ръкава! Ръка! Стига ръката. Нали за ръката говориш? Стига. Ето, те така. И си фащаш до дъното, ето. Да, и аз да такова. Нема да пипаш сега ти. После ще ти газа го до кондиса. Ето, то се стана добре. Като е по-редко, по-бързо се умества. Но има още в него гранулки такива. Трябва да всичко да е чисто. Значи трябва да се изчисти от гранулките и да стане гладко. Да трябва да се умеси още малко хубаво. Добре, както кажеш ти. Слушам, не трябва да му слагаме много брашно вече, защото си сега добре. Ето те така. Взимай сега и почвай да въртиш. Да ти видим силите. Ето бе уместването. Колко време така месиш? Еми то ти показва. Какво значи си показва горе-долу? Слагаш така и като дигне веднага. Това значи умесено. Да не ти пропада пръст. Да. Ти иначе си го умесила. Еми аз съм го умесвала колкото можеш, ама и не ме слагаш много брашно, е така колко да ти не лепи. Сещаш ли се? Добре, седни да починеш, аз малко. Там така. така. И сега местиш. Върти тук. Дай да видя сега как тук е цялата работа. Така. Така като ги гледам на телевизора тия... Ама мами, виж, тук ми залепва малко. Трябва да си сложа Еми, брашно. ръцете ще си мажеш. Само ръцете. И така. Нема да заваждаш пръстите. Ето. Без да такова. Ето тук. С длънта, не с пръсти. Е с тая част. Ама то ми лепи. Еми, че ти лепи. Така. А не моля да го побиеме малко. Можеш и да го биеш малко. По-често си... така. Малко го накъсвам. Как го накъсвам така? Така. Що го накъсвам така? Аз виж как го накъсвам. Защото не умееш, защото се учиш. Ето ти залепи насекъде. Не е лесната работа. И колко много залепи, може малко мазнинка да му сложиш лекичко. Лекичко, да. Особено ако не си много добър месач и ти залепва и не знаеш как там да ги правиш всичките тия чалъми с брашното, може да сложиш малко. Ето с брашното се умества хубаво, с крути, с това, с това. Да, ама като не си добър, можеш да сложиш малко мазнина. Можеш, да. Защото иначе много ще предобриш. То си го поема. Сега с ръчичката ще го разкараш маслото насякъде. Е така. Така. Тук където месиш. Да бе. И още малко и то е готово. Няма го месиме 9 дена. Да, са естествените неща от живота.
Добре ли меса сега така? Виж, по-добре ми се получава май. Малко го натискай, ти го само галиш отгоре. Какво се зарадвах? Само галене, се гали мъж, а тук да е малко полагане. Ми точно така, браво! Еми, така де. Значи, виж баба ми какво каза. Само се гали мъж. Мъж се гали. А това какво? Това се натиска. Но сега натиснеш малко да знае, че си го месила, иначе. Ето готово, виж, носта на ластик. Виж. Браво, бабо, харесват ми съветите ти. Съветите са чудесни, стига да ги да помниш и да ги изпълняваш. Да. Моето е готово, няма смисъл. Ето, ето. Ами той моето почти е готово. Не Почти казвам. като твоето. Аз па не го месим твоето, за да кажем. Чекай, тук малко мазнинка има да се обери. И моето ще е съвършено след някоя друга година. Има долу. Значи, какво слага малко мазнина вътре? Да. Просто го намазняваш с пръстче. Да не ти залепне. Да. И го слагаш и го завиваш с фолио. И още един съд за другото. Чакай само да го сложа това тук. Ето така. Слагате го. Оп. И другото по същия начин. И му слагаме отгоре фолио, Не залепва толкова. за да си го наблюдаваме. И го оставяме. Колко време го оставяме? Докато си удвои обема. Докато стане 2 пъти по-голямо. Ето. Това е втасалото тесто. Така и сипвай го тук. Изсипваме го тук. Хубаво. Ето готово. Само, че баба си пусна в косата. Тръсни. Така. Само помивка на това. Така. Така. И сега... Сега го поразмеси малко с ръчичка. Се суха ли? Може малко да я намазиш. Да не ти лепи. Май така. много сложих. Намажи двете ръце, сега го малко... Обърни го от другата страна, е по-красиво. Малко трудно ще го... Така. И сега го Така. правиме с точилка. Сега взимаш точилката и на Квадрат. насам. Правоъгълник. А не трябваше ли да я залепиме нещо? Не. Направо така. Не натискаш много, лекичко. Така ли? Така. Така, на квадрат. Да, още един път. Значи това за първи път го правя. Ето, за това ти казваме. Така. Още ли? Още един Тук път. си хвани. Тук. Да, и то си се върти само. До. Виж колко балони. То само виж колко хитро. Виде ли? Цък, то лесно ставало, ама трябва така. да знаеш. Ето така, цък. Така Сега че ще гледаш да го направиш квадрат. или правоъгълник. Сега малко И на сега там. на така малко. Така. Цък. По-бързинко. Тая точилка е някаква съвременна. Едно време Да. баба ми нямаше такава. Моята ама най-крива колко мен. Още е ли? Тя виж каква само си се върти. Онова си спомням, ти като въртеше нещо, правеше така цък, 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 цък. Ми прави когато да. А виж Когато сега как точиш, а това не се точи. Това трябва да е равно. само го разтиляш. Да. Значи разтиляме го. Много хубаво кръгче, може и на кръгче да го направиш. Хубаво кръгче, голямо, тънко. Още по-голямо. Да. Така, сега вече сме разточили цялата кора. И сега трябва да нарежем. Значи ето така на ето такива триъгълници. Ето така. И това стана хубаво. Оп. И го слагаме. Има ли ред? Не. Така. Може би е хубаво да има някакъв ред. Може. Да си ги подредиш като мандала, аз би ги подредила. Айде, подредиш. Така, готовата питка, оставаме я да втаса, слагаме я отгоре фолио
Колко време оставяме? 10-15 минути. 10-15 минути. Най-много. С фолиото. Махаме фолиото. Вече си е втасала питката. Зипаш четката и мажеш. Тук има само яйце, нали? Всичко мажеш, навсекъде по-малко. Това е тая питка, която за да има не на всички да се намажат. не е с късметите, тя не е постната. Така. Ама мажи го така. Щечицата. Мажем я хубаво. Има малко прясно мляко и жълтък. Вътре има малко прясно мляко и жълтък. Тая питка е правена от 3 жени поколения. Аз, майка от ми тебе е правена, ти си е правила. и баба ми. Аз съм я правила, може би след някоя друга година. Сега съм чирак. Хубаво, хубаво. Сега съм чирак. Насекъде по-малко и така тук е лъче. Къде виждаш, че няма, нали? Очичките си ти са това. Ти да видиш, моите очички са ми за това. Да гледаш. Айде сега, го фърли умивката. Дай сега, какво правим сега? Разсиме. Това е сусам. Сусамче. Разсваме питката с сусам. Да, хубава питка, нали? Това е питка да се ядеме, не да... Вместо баница да точиме, има баница с тиква. Това е за Коледа, за утре. Да. За утре, още тази вечер ще си я хапнем внимание. Работа. Ама може да си мислиме, че е за утре, айде. Готова си. Така, това. Сега... Това е моята баба. И двете овни. Майка ми е зад кадър. Вече е готова. Колко хубава е станала. Това е коледната питка. Това ни е коледната питка. И разбира се, с моето ги намазваме питката за още повече аромат. Тя е още топла и сега ще го попие на сълцето. Честно казано, не знам дали ще я изчакам до утре. Направо ще я започваме.